по-често по такива поводи, защото на българина му е нужно това. Много пъти съм казвала и пак ще кажа. Благодарение на вярата в Бога сме се съхранили като човеци и като личности. Бъдете живи и здрави и до нови срещи! Аз искам специално да благодаря на Павлина Телова. Тя е един приятел на село Новоселяне. Един не само народна певица, тя е народен човек с добро сърце, чудесен човек. Благодаря на съдбата, че ме е запознала с нея и че имам такъв добър приятел като нея. Благодаря и издавам и настоящата грамота за участието в този наш голям празник. Благодаря.